Здравейте! Клиниката по ортопедия и травматология в Университетската болница Света Марина постоянно надгражда дейността си. В нея специалисти с богат опит помагат на пациентите да се справят с заболявания на опорно-двигателния апарат и лекуват сериозни травми с щадящи методи. За всичко, което става в клиниката, ще научим от нейния началник, професор Димитър Райков, който ръководи и катедрата по ортопедия и травматология в Медицинския университет Варна. Добре дошли в нашето студио, професор Райков. Вие сте първия гост в новия сезон на предаването «Да поговорим за». Новата академична година беше открита вчера. Използвам възможността да ви я честитя и да ви пожелая да е успешна на вас, на колегите ви, за студентите, с които работите, за всички в университета. Преди да поговорим за клиниката, което всъщност е темата на нашия разговор, имам един такъв въпрос. Какви са най-честите проблеми, с които идват хората при вас? От какво най-много страда българина, когато говорим за опорно-двигателния апарат? Първо да благодаря на вас и на вашия екип за това, че представител на моята катедра и клиника, в частност моя милост, съм първи представител във вашето така интересно предаване, което и за студенти, и за широката публика. Мисля, доста интригуващо. Чест е за нашата клиника да сме първи, наистина, което означава, че очевидно в клиниката по ортопедия и травматология в болница, университетска болница Света Марина, наистина се случват интересни неща. Няколко вече репортажа имаме с ваш екип за новостите, които ние правим наживо. То не са само показни операции, а са всъщност вече ежедневие в нашата работа. Да, наистина нашата клиника е малка, катедрата е малка, една от най-малките в Медицинския университет Варна, но интензитета на работа, обучителния процес са двете неща, които вървят неразделно и мисля, че добре се справяме, което личи и по резултатите, които ежемесечно ние отчитаме и на управлението на болницата, и на управлението на нашия университет. За вашия въпрос, кои са най-честите причини да водят пациентите ни за преглед при нас? Думата започва с болка. Болка, дискомфорт е фактора или повода, който завежда пациента, било в поликлиника, било в болнични заведения. Същото се отнася и за нашите ортопедични заболявания. Опорно-двигателният апарат е една присъща част от тялото ни и няма човек жив, който да не се нуждае от движение. А всяко едно движение, особено ако е съпроводено с болка, това е несъвместимо даже и с живота. Не говоря и за комфорта, който се нарушава при много от ортопедичните заболявания. Говоря за невъзможности да се поддържа стандарта на живот. И за бедни, и за богати е така. В нашата клиника постъпват пациенти от всякакъв род, от такива, които с години са страдали и желаят да подобрят движението, двигателните си възможности, използвайки новите съвременни методи, ендопротезиране на стави, артроскопски манипулации, които подобряват подвижността на основните големи стави на опорно-двигателния апарат, до пациенти, които до минути, до преди минути са били част от живота, част от купона, младите хора, и изведнъж попадат в някаква ситуация, травма, събитие, транспортно происшествие и изпадат в невъзможност за движение. Това са тежки случаи, фрактурни, увреждания на меки тъкани. Та доста е богата гамата на оплаквания, на причини, които водят пациентите ни при нас. Ние не сме изолирани. Нашата специалност е една от много търсените и популярни по света. Ортопедичните заболявания са и оплаквания, не само заболявания, защото някога говорим за по-сериозни неща, някога говорим просто за
болешки, дискомфорт, оплаквания наречени, те са едни от най-честите, които водят пациентите при лекар в световен мащаб. Едни от най-честите, например, са болките в лакета, което всеки от нас почти знае. И тези, които спортуват, и тези, които са си на бюро работещи. Та, имаме доста работа, което надявам се да успяваме да свършим ефективно. Както споменах в началото, клиниката постоянно надгражда дейността си. Запознайте ни с съвременните методи на диагностика и лечение, които използвате. Да, аз вече съм споделял с вас и с вашия екип и за това, че през последните 5-6 месеца се промени доста така нареченото портфолио на клиниката, която се яви като един от така водещите, една от водещите структури в университетската болница Света Марина. Едно от най-важните неща, които успяхме през тези няколко месеца да усъвършенстваме, това е тясната колаборация между отделните клинични звена в тази голяма болница. Връзките ни с спешния център, връзката с реанимация, която е на перфектно ниво, връзките ни с интензивни отделения, интензивни респираторни, интензивни кардиологични и кардиохирургични съдови заболявания, отделения. Първото нещо, с което така значително подобрихме, е именно тази колаборация, която даде възможност вече да се заровим в истинската травматология и в тежката и трудна патология. Мисля, че успяхме това да го правим. Развиваме го и буквално със всеки изминал ден резултатите, които постигаме, го показват. Постъпват при нас вече не са никак рядкост. Това са няколко случая, тежки случаи с съчетани травми, височинни травми, пътно-транспортни происшествия, инфекциозни осложнения, газгангрена, рядки заболявания са те вече в нашата практика, някои от тях. Но ето миналата седмица имахме и такъв случай. Работим денонощно, работим интензивно, работим с много качествена апаратура, с добра комуникация, както казах. Какво съвременно имаме? Съвременните неща непрекъснато ги усвояваме. Усвояваме нови инструменти, разбира се, които се прилагат за в посока по-качествено, по-кратко, по-мини-инвазивно лечение, нещо, което във всяка една сфера на хирургическата, на медицината въобще е важно да бъде, да се прилага. Та такива мини-инвазивни техники са в нашите ръце вече благодарение на апаратурата, която имаме. Работите и с деца, не само с възрастни. Мисля, че и това е важно да се уточни. Оборудвахме две стаи, които са изцяло само с такава насоченост, като имаме кошчета и легла за пеленачета, имаме условия, в които майките постъпили с невръстните бебета да си поддържат храна и условия изобщо за обглеждането на бебетата за тези кратки срокове, при които те са при нас. Много се увеличи и детската травма, нещо, което до скоро беше концентрирано повече в други болници във Варна, но сега голяма част от детската травма, това са фрактури, това са порязани други наранявания, са при нас. Увеличи се също, това го даде възможността за това се създаде от управата на болницата. Увеличи се и контингента на деца с хронични заболявания, ортопедични. Та има такъв слот, т.е. такъв диапазон от седмичния ни график, в който ние лекуваме деца с ортопедични заболявания от цяла България. Какви са предимствата за пациентите, избрали за лечение вашата клиника? Тук вече минавам в сферата на хваленето, защото може би наистина е така. Дали е необходимо да давам реклама, да правя на клиниката ми, но всеки пациент, който е влязал, ахва, защото наистина всичко е много чисто, много светло, много приветливо, много добро
позитивно е отношението на персонала, на медицинските сестри, на санитарите. Леглата ни не са много, но са максимално натоварени като заетост, което значи, че нашата организация е много оптимална, оптимизирана, за да можем да завъртим тези легла, нещо, което е в така жаргона на нашата работа, но така или иначе работата предполага и качеството на работата предполагат тези показатели да са на ниво. Изключително държа и аз и моите сътрудници, колеги, за стерилността. Особеното в една ортопедична болница в целия свят, на ортопедична операционна в целия свят, това е максималната степен на стерилност, на чистота. Тъй като една насложена инфекция в ставата или в костите на пациент, постъпил за лечение, това е много голяма грешка. Грешка на лекаря, може би грешка на отделението, грешка на заведението, но все едно недопустимо събитие, което в някои случаи даже може и да усъкати постъпилия за лечение пациента. Въведохме, и аз лично държа много до това, именно на този пропускателен режим. Обуване, обличане, събличане с стерилни маски, престилки за влизащите в пациент, влизащите в отделението, придружаващи или пациенти. Много важен е този нов момент. И това вероятно прави впечатление на влизащите при нас пациенти, защото наистина всички са с така чудесни впечатления и похвали към всеки от нас. От известно време правите операции на колянна става по един нов щадящ метод с навигационно ендопротезиране. Предлагам да видим един материал по темата, който заснехме преди няколко месеца, и след това ще продължим разговора. В университетската болница Света Марина във Варна вече се правят операции на колянна става по нов щадящ метод – навигационно ендопротезиране. Екипът на професор Димитър Райков от клиниката по ортопедия и травматология оперира първите двама пациенти – мъж на 59 и жена на 61 години. Едно от предимствата на компютърната навигация специално за протезирането и в случая коляното протезиране е по-прецизно определяне на анатомичните маркери на пациента, което води до индивидуализиран подход към конкретния пациент и съобразяване с неговата анатомия. Това в оперативен аспект намалява оперативната травма и съкращава хирургичното време, което е в полза за пациента. Възможността за по-прецизна работа съответно намалява и кръвозагубата, и инфекциозните осложнения при ендопротезирането, което неминуемо е плюс и за оператора, и за пациентите. Техника е изключително щадяща за пациента, с много малко рискове, намалява рисковете от страна на осложнение. Другото съществено предимство е, че дава доказуемост за това какво хирургът е извършил по време на оперативната интервенция, какви резекции е направил на костите, което също е съществено предимство. В нашата клиника от край време се стремим да въведем индивидуализирания подход към пациента и до момента работим с така голяма част индивидуализирани импланти към пациентите, и това е поредната стъпка към осъществяване на този подход. В нашата клиника към университетска болница Света Марина се надяваме тази техника все по-стренгуално да навлезе в следващите месеци и години, подобрявайки резултатите. Естествено, има крива на обучение и ние сме 6 колеги, които непрекъснато търсим усъвършенстване и съответно постигането на оптимален резултат. Надяваме се съвсем скоро да въведем и навигационното протезиране на тазобедрена става, с което също да намалим риска за пациента и да повишим по-добрите резултати не само в нашата клиника,
като референтен център и в центровете, където се извършва ендопротезиране на коляна и тазобедрена става. Раздвижването на оперираните започва на втория ден след интервенцията. С иновативният подход за ендопротезиране на колянна става, пациентите на Университетската болница Света Марина получават здравна грижа на световно ниво. Тук видяхме и част от вашите колеги. Малко по-късно ще ни разкажете и за екипа, с който работите. Този метод ли е последното нововъведение в клиниката? Да, този метод е съвсем нов в нашата работа. Той е нов и за България. Все още е бутиков. Ползва се в 2-3 други клиники, големи университетски в България. Но в нашия регион, тук около в Североизтока, ние сме пионерите. Резултатите от първите ни резултати, тук стана въпрос в репортажа за двама пациенти, пациенти ни са вече 6. Резултатите са много добри, много добри, наистина така изключително обнадеждаващи, както като ранната безболкова симптоматика за оперирания пациент, така и в краткия срок от тези операции за бързото функционално безболково възстановяване. Резултатите са добри и от към рентгенови снимки, и от към отчетите, които тази нова съвременна компютърна техника предоставя както на нас лекарите, така и на органите, които в бъдеще вероятно ще държат за качеството на извършената от нас работа. Навигационното коляно се утвърди в нашата работа, гледаме напред, както казах колегите ми, гледаме към навигация, навигационно ендопротезиране на тазобедрена става, гледаме към навигационни оперативни стабилизиращи техники на тазовите кости, на тазови фрактури. Тоест имаме доста неща, които сме заложили в плана в тази област. Иначе, освен навигационните техники, които ние ползваме, продължаваме да се влизаме в дълбочина на техники, които са мини-инвазивни. Споменах вече за това. Мини-инвазивни техники с цел възстановяване на фрактури, възстановяване на увредени стави или увредени мускули, сухожилия. Нещо, което, както казах, е доста разнообразно в нашата специалност и намираме време за всичко. Аз ще ви върна пак към навигационното ендопротезиране, не за друго, защото споменахте, че това е нещо, което съвсем отскоро се практикува в България и на много малко места. А предполагам, че може би са много хората, които имат нужда от ендопротезиране. Коляна в момента в болницата се прави само на колянна става, с тенденция да започнете и на тазобедрена става. Може ли да се прави и на други стави, подобно ендопротезиране навигационно? И има ли пациенти, за които то е противопоказно по някакви причини? Навигационното ендопротезиране е бъдещето. В момента то е разработено софтуерно с продукти, които ни са предоставени основно за коляно и за тазобедрена става, тъй като това са най-честите зони, най-честото приложение за ендопротезна хирургия. Но, както казах преди малко, логиката на нещата, развитието на съвременната наука, на медицината, на стремежите за точност, стремежите за отчетност, които ни се поставят, са гарантират, че няма да е далеко бъдещето, когато тези очички, така наречени, които са всъщност инфраред датчици, ще наблюдават нашите ръце, ще наблюдават нашите инструменти, които ползваме и ще ни направляват в това да вземем най-правилния ъгъл, най-правилния сантиметър да отрежем,
така че да получим най-добро центриране. Бъдещето е там, никой не се съмнява в това. Има, разбира се, критици в кавички, които казват, не, това няма нужда, то забавя оперативното време, то е само за прохождащи хирурзи. Може би тези колеги имат право, но логиката на нещата е обратната, че точността в работата на един хирург не може да бъде само базирана на неговия опит. Трябва помощник и този помощник е именно компютър в някаква форма, който ще не само следи, но и ще съди за нашите резултати, които постигаме. Бяхте споменали в един наш разговор преди известно време, че има идея и клиниката да се превърне в референтен център, да бъде място, където да се обучават и други ваши колеги от страната. Да, ние вече го правим това. На тези 6 операции, които сме вече провели с тази навигационна техника, вече имаме няколко колеги от региона на България, които са присъствали на операцията и имат вече представа какво е това навигационно ендопротезиране и са защо не готови и те да го изпълнят в тяхните клиники. Да, така е. Това ще бъде. Да ни споделите някой по-интересен случай, върху който сте работили тази година? И това е много трудно, защото интересните случаи в нашата работа са почти всеки дневе. Имали сме случаи с съчетани травми, при които пациентите ни са обслужвани бързо, максимално, едновременно на няколко етапа или извършвани са операциите им от двама или трима хирурзи едновременно на два или три крайника едновременно, което спестява оперативно време. Това са обикновено съчетани травми, които са от интердисциплинарно естество. Имаме няколко операции проведени, сложни операции, продължили по няколко над 10 часа, в които това са фрактури на таза, тежки фрактури след пътно-транспортни происшествия, в които хирурзите, ние ортопедичните хирурзи работиме заедно с съдови хирурзи, с уролози, с, разбира се, реаниматори, които са на штрек за някакво възможно остро осложнение, което да настъпи. Общо взето така е. Естеството на работата ни е доста различно и разнообразно всеки ден. Факт е, че даже и в отпускарското време, август месец, имахме голямо натоварване, а сега вече са по 10 операции на ден. Това е доста голямо натоварване и оборот за операционните ни. И да не забравяме, че зимата скоро ще почука на вратата. През този сезон всички знаем, че работата на ортопедите става още повече. Споделете ни нещо за екипа, с който работите. Колко души са в клиниката? Специалистите, с които оглавихме клиниката преди 6 месеца, сме 6 човека. Заедно с специализантите общо сме 9. Неотдавна приключи успешно конкурс за двама нови и специализиращи млади колеги и едновременно асистенти към катедрата, така че бройката ни става вече близо 10. Това са сравнително малко сме като брой за интензивността на работа, както стана дума вече, че е доста висока. Но пък работим заедно, така в тясна колаборация сменяме си понякога функциите, за да можем да продължим някоя по-тежка или трудна дейност или операция. Признавам, затрудняват ни условията на държавата, по-точно на здравната каса, за отчетността. Това са нови програми, които влизат почти всеки месец,
които променят начините за отчитане на работата, променят начина за не точно кандидатстване, ами заявяване на различни импланти. Известно е, че почти всяка наша операция е свързана с имплантиране на някакъв материал, дали ще е метал или ще са специални платна, конци, мембрани, стави, керамики, полимерни материали и други. В болница Света Марина аз видях една перфектна служба, наречена маркетинг. Много добре звучи, но и насякъде ги има тия служби, но тук наистина работи тази функция на болницата, така че за всеки хирург пожелание имплант от днес утре му е поднесен на операционната маса. Тоест изключително гъвкава управление, политика на тая болница, която прави много по-лесен труда ни, по-улекотен, по-приятен в края на краищата. Към клиниката по ортопедия има и салон за кинезитерапия. Това обичайна практика ли е в ортопедичните клиники да има такъв салон? Това е невероятен дар за пациентите. Първо това ще започна, защото нашите пациенти от часа, в който излязат от анестезия, са вече в ръцете на опитни млади кинезитерапевти с опит, така отношение към пациентите. Така трябва да е и е по цял свят. Лично аз оценявам тази тясна колаборация с кинезитерапевтичните ни специалисти като един от големите успехи и всъщност показатели за високи резултати, които ние имаме в нашата клиника. Споменахте, че имате трима специализанти, очаквате още. Има ли интерес сред студентите към тази специалност? Интересът на студентите е много голям. Имаме няколко така наречени волонтери. Това са млади момчета, четвърти, пети курс, даже такива, които все още не са преминали през обучението, семестриалното обучение, които са почти неотлъчно до нас. Има интерес сред чужденците. Имаме добри, представили се млади, вече шестокурсници, които влизат в програмата на демонстраторите, с което се оптимизира обучението на студентите. Учебната година вече започна. Тези близо 500 човека, които ние ще обучим за един семестър, означава помощ от интензивност на работата на асистентите ми, но също така и помощ от към младите, от именно тези интересуващи се демонстратори и други. Има интерес към специалността. Тя е традиционно мъжка специалност, техничарска. И може би привличаме младите хора с това, че един опитен ортопед-травматолог успява да излекува пациента си. Нещо, което интернистът, педиатърът не винаги успяват, тъй като там нещата са по-имагинерни, по-теоретизирани даже. Докато особено в травматологията, нещата са ясни. И правилно проведеното лечение обикновено довежда до пълното излекуване. Тоест, нашите пациенти са почти винаги щастливи и доволни. Благодаря ви, професор Райков, за това гостуване. Пожелавам ви още много щастливи и доволни пациенти и да успеете да реализирате всичко, което сте планирали. Пожелавам от името на екипа на Movie TV спокойна и успешна нова академична учебна година. Останете с програмата на нашата телевизия. Желая ви усмихнат ден!